Кирата, само на това нещо. Всеки човек, който има нов ум в главата си, би казал, че целта е само да се наблъскаме. Но от самото наблъскане е видно, че няма никаква полза, защото всички тези, които са наблъскани по главата, тук бъдат са наблъскани в нещо. Само да викат сега, Юнаци! Юнаци!
Просто сильнее!
Бешка-сине! Всичко се написва! Имате семейства! Имате сини и деца! Бешка-сине! Бешка-сине! Полицията! Бешка-сине! Полицията, бешка-сине! Виждате колко камери има в момента, всичко снима! Всичко се написва! Бешка-сине! Да. Пускайте ни вътре! Пускайте хората да влязат и да се разтворят. Не сме дошли да трошиме, да пиеме и да убиваме. Дошли сме да си търсиме правата по Конституция. Отворете вратите на професия парламент. Хората да влязат. Камерата на полицията! Това камерата на полицията не е! Ако обичаш колега, снимай тук, тук снимай! Тук снимай, не знам! Давате, тук ви нас! Давате! Ние сме вегасари! Призуваваме за не насилие! Господин генерал! Ако чувате и разбирате! Ние за пореден път ще покажем, че сме разумни хора! Ще отидем на задния вход 15 човека, но ще отидем с камера, която ще излъчва на живо тук на стената всичко, което се случва. Ще опитаме да изкараме и възможно най-добър звук, не сме сигурни, че ще се случи. Иначе ще се върнем и ще ви кажем всичко, което сме преговаряли. Няма да правим отстъпки. Имаме една единствена цел за днес. И това е отмяна на всички мерки, прекратяване на тази безумна ситуация. Претоварена. Много ви моля, който може да си изключи мобилните данни или да влезе в самолетен режим. Ну,
Отидахме отзад. Трябваше да се срещнем и да излъчваме по възможност тук. Щяхме да направим всичко възможно да има и звук, за да може да е прозрачно. В крайна сметка, след 20 минути чакане, може и повече, не знам, няма представител в Народното събрание, който има топките да излезе и да разговаря с българския народ. Председателя на Народното събрание Кристиан Вигенин, който е един от малкото, да не кажа единствения, който е в сградата, но основното, правителството, канадеца и цялата паплач, която ни управлява, отказват да разговарят с нас по какъвто и да е било повод и причина. Положителен тест председател на Народното събрание ще ни приеме след не знам колко дни, когато му свърши карантината и да си кажем какво сме искали въобще ние. Сега, вариантите пред нас са следните. Път назад нямаме. Затова аз ви предлагам да отидем и да влезем в парламента и да питаме от трибуната вече вътре в самата зала какво ще правим с нашето правителство, ще си ходи ли, защото е време от трибуната да кажем, че премахваме този дискриминационен зелен сертификат и да обявим крайна сметка, че това правителство е нелегитимно и е време да си ходи. Оставка! Оставка! Подчинение и да влезем вътре вече, защото всяка една минута е грешна и пагубна за нас. Драги българи, понеже бяхме излъгани за пореден път, опитахме с добро, както видяхте и с разум. От нас зависи. Имаме два избора. Да се откажем или да се борим. Ще се борим ли? Понеже тук има армада от полицаи, а зад вратите са сложили маси, които да препречат, защото ги е страх. Моля да не се насочим към страничните входове. Оттам най-любезно да влезнем и да попитаме господин Вигенин, махат ли зелените сертификати. Моля да се насочим надясно и настрани. Моля мъжете да минат отпред. Моля жените по-назад. Борисът е много.
пенсиите. Цяла година пенсията, която вземам да я събирам, е колкото вашите заплати. И вие нямате смелостта да излезете пред народа, който ви е избрал, и да го чуете, да чуете мнението му, да чуете, че е против вашата политика относно зелените сертификати, относно задължителното вакциниране. И мога да ви кажа още много неща, но помолете да сме се забрали за зелените сертификати. И почвила съм въпросът на 15 точки, които искам да обсъдя с вас, стига да ми дадете думата. Това искам да ви кажа. И е вече се пред вашия народ и го чуйте, аз съм инвалид 80% и съм дошъл от Смолян, за да може да чуете моя глас и гласа на този народ, който е пред парламента. Призовавам всички мъже да направим кордон, а всички жени и деца, нека да си стегнат назад, дошли сме да свършим една работа, да свършим и да си ходим по домовете. Още веднъж призовавам на първа линия всички мъже, служили в редовете на Българската народна армия, всички жени и деца да си стегнат назад, да направим един кордон около Народното събрание. Тук няма ли на мой домен? Тук, ако може да ви чуете така наречения господин президент, който се съюзва с народа. Къде сте, господин президент? Избран от народа! Айде да ви видим сега с народа! Елате тук и поведете народа! А не осигурите си втори мандат и ви няма никакъв! Елате тук, срещу вас полицията няма да тръгне! На 120 градуса пелите! Може ли да ви попитам, искам всички да кажете едновременно да на този въпрос, ако сте съгласни обаче. Искате ли още днес и сега да отменим това безумие и това положение, ще кажат ви чепи, ако искате да кажете да, и това ще се приеме за окончателно. Не сме вътре, ама сме отвънка, да речем, че се приема за окончателно, що сме в периметъра на сградата. Искате ли да отменим сега в България това положение? 3-4! Приема се обещано край! Значи това е, можем ли да ги изпадаме в такива драми. Полицаите също искат ли да кажете теза? Драги господа полицаи, за пореден път казваме, ние нямаме нищо против вас, не искаме да влизаме с блъсъци, виждате обаче, че няма никакво желание за разговор. Опитахме с добро, опитахме да разговаряме по нормален начин. Тук е българския народ, искаме това нещо да престане, нямаме повече търпение, нямаме повече сили, нямаме пари, децата ни, тяхното бъдеще е на карта. Децата на вашите деца също, тяхното бъдеще е на карта. До кога? Разбираме, че това са нарежданията, които получавате, обаче разберете и нас, ние сме български народ, искаме просто свободата си, толкова ли е трудно? Кой управлява държавата в момента? Всички са карантинирани, няма президент, няма министър-председател. Председателя на Народното събрание се е скрил. Кой управлява, кой взима решенията? Ние сме тук. Щатското посолство. Писна ни да ни управляват отвън, писна ни да имаме политици, пиоки. Сигурен съм, че и на вас ви е писнало, както казах и от тебе. Знам, че имате кредити, знам, че издържате семейства. Само, че до къде, до кога? Какво ще се случи сега, след година, 2, 3, 5? До къде мислите, че ще стигне това? Ще спрат ли според вас? Ако ние не сме тук да ги спрем, те ще спрат ли сами? Правото е на наша страна, морала е на наша страна. Единственото, което искаме, е обратно държавата си. България на българите, искаме държава, която да се грижи за нас, да мисли за нас. Очевидно е, че целият български народ не желая тези мерки, не желая зелените сертификати.
депутати, не им желая ваксината, нищо не им желая. Искаме да ни оставят на мира. Искаме България да бъде остров на нормалността в цяла Европа, ако ще и в цял свят. Не ни интересува какво се случва в Западна Европа. Ако искат да се будат на 90-95 на 100%, зелени, червени, витиска сертификати, тук е България и ние ще бъдем пример за цял свят. Не ме интересува да ли я вътре, Денко, ти който ще си по-българство, а следващото искаш да е вакцинация, излез! Излез, души се трието му за отправя, излез! Радев! Ти къде си, Радев? Беше ти с народа! А сега къде си, Радев? Да, да. Всички те избраха за президент, излез с народа, ти се обяви преди това за против мерките, сега какво правиш? Против българския народ! Полицаи, господа полицаи, какво правите вие в момента пред сградата и кого пазите след като тя е празна? Защо не ни пускате след като тя е празна? Значи трябва да ни пустите! Значи няма никакъв проблем да влезем! Казвам ви, че днес се поставя едно начало и вие няма бащи на вашите деца, съпрузи на вашите жени. Говорим в момента една майка с плачещо сърце, с плачещо от 2 години и повярвайте ми, това е истината. Края на 2019 съм ди малкия ми син, радост до март месец. Имах първокласник тогава. И знаете ли какво прави този първокласник? Този първокласник сега е в 3-ти клас. Ходи всеки ден със страх на училище, със страх дали няма да бъде подгонен от вас и мъжите. Мамо, моля ти са, ще дам кръв само и само да ни плюя. Мамо, моля ти са, не искам да ме бутат. Господа полицаи, господа бащи, имате ли сърца, питам аз, сърца имате ли полицаи? Вие създавали сте деца, гледали ли сте деца? Мили ли са ви, защото не са ли мили? Защото само една майка знае какво е да гледаш дете, да го носиш 9 месеца по сърцето си. И накрая вие какво правите? Спирате бъдещето на тези деца. Просто отметете да минеме. Днес тези ще ви командват, утре ще са други. Но и ваши деца ще пораснат. И ваши жени ще плачат, ще ги оплакват, когато тези отрови ги убият. Ще плачат. А във вас няма да ви има, що сте жалки. Що ще наведете глави, как сега пак ги навеждате. Сега народа ще тръгне и вие ще се отмежете. Ако не се отмежете, просто се скрите някъде. Това е може вече. Всичките тези, които са узурпирали тези властнически правомощия, те са превратачи и следва да бъдат изринати от народа. Единственият, който има това право, суверена, на когото принадлежи без никакви ограничения за неопределен период от време, цялата висша върховна власт на държавата. Микрофона на голямата уредба. Ако ние нямахме система, как ще
много говорим в тези гласки е с народа. Ако дадено управление стане гибелно за този народ, то той има правото да го смени, извини или унищожи и да създаде ново, което ще гарантира неговите права и свобода. Затова не са виновни нито полицаите, защото те са само пасителите на реда, защото без пазители на реда следва анархия. Ето защо да си агресивен срещу тези хора.